Той носеше в себе си такава индивидуалност, толкова мощно присъствие, че освен, че заразяваше и плашеше. Той огледало чуждота вражо, то ме изкара безумен. Мене ма питай, аз да ти кажа най-откровените думи. Ти си най-хубав, ти си най-снажен, ти си белчи и румен. Ти си най-хубав, ти си най-снажен, ти си бел, ачи и румен. Аз съм най-хубав, аз съм най-снажен, аз съм и бел, ачи и румен. Това време да си хомосексуалист е криминално престъпление, което се наказва с затвор. При закрити врати през юли 1964 година в София тръгва процес срещу 26 души. Те са обвинени, че поддържат хомосексуални връзки с чужденци. Георги Парцалев не е сред обвиняемите. Той е твърде известен и обичан от публиката, за да обвинят и него. Имаше едно събрание, на което Тодор Живков дойде в Младежкия театър и той каза: в този театър младежке има много хомосексуалисти. Трябва да ги махнем. Помолите, дето ги бях взел от Калоферския женски месо. Трябваше да извикат в съда такива актьори, но слава Богу, размина се, не го повикаха. Той много се притесни, защото трябваше да има съд. Отде да знаем ние след някой друг век какви хора ще живеят и на какво ще се радват и какви ще бъдат. Така че тая работа никому не ми е правила впечатление. Такъв си е човека, такъв иначе, като човек си вече, като всички други хора. Кого да вярва, Чиляк? Очите си или ушите си? Ако гледам огледалото, не ме показва толкова хубав. Пък ако чуш вича, дума ми, че съм изписан. Аз трябва да се подготвя, ако сълза случайно ще се появи в окото ми, трябва да я подготвям от първо действие, за да може до трето действие да стигна до сълзата, а не като наближи да изведнъж да направя някакъв номер или трик, както има актьори, може би и това са овладели.